Представяме ви Stearns & Foster, гама от три от най-известните американски легла. Както художникът умело съчетава четки, цветове и платна, така и елитните майстори на Stearns & Foster съчетават най-стънчените материали в изключителна проява на лукс, създаден в името на съня. Елегантният кашмир на калъфите, заедно с фините, ръчно изработени детайли на всеки матрак, са доказателство за това, че предлагаме на клиента само най-доброто. Нашата изключителна дамаска Примакул, обогатена с материал Outlast и съдържаща луксозни влакна от естествено дишащи коприна и вълна, обвити около 5 см слой от високо аерирана пяна, обгръща тялото ви с неповторима нежност. Системата Primavent подобрява циркулацията на въздуха за по-добро проветрение през цялата нощ. Съчетанието с Gel Memory пяна Примакул прави съня по-здрав и спокоен. Нашите патентовани индивидуално опаковани пружини от титанова сплав IntelliCoil представляват уникална система, осигуряваща опора на тялото в дълбочина, чрез по-добро разпределяне на тежестта при движение на тялото, така че да не усещате движението на партньора до вас. Сложният процес на ръчен тафтинг използваме в модела Lux Estate Plush. Всеки сноп е умело пришит на ръка. Ръчният тафтинг помага на матрака да реагира по-гъвкаво на движението на тялото и увеличава живота му, като в същото време му придава елегантен завършек. От емблематичните ни лилии до металните предпазители в краищата, всеки сантиметър от колекцията Stearns & Foster е създаден да впечатлява с непреходен стил и неповторим комфорт.